всички. Живеем в България. Второто, което е. Аре, престанете да ви го туря в устата с тези снимчици, публикациики и така нататък, където парадирате какви часовници имат там G-Shock за 40 лева, някакви реплики, някакви злата позлатени от китайски сайтове, eBay, не знам си какво. iPhone, дето сте ги взели на изплащане за 724 години и не знам си още какво, което нали, всъщност всичкото това нещо е на гърба на майките и на баща. Не ги прави тия работи, бе! Там дето хората, само ти се знаят нали, колко ще оттеглят това нещо и как ще го изплащат. Добре, дори да са заможни майките и бащати. Байхо и тебе, какво право ти дава ти да парадираш с парите на майките и бащати, нали такъв вече така, ще се отбелязваме, ще такуваме. Не ги прави тия работи, бе! Чакай малко, човек, на кого му е нужно това в България, човек? Никой в България не толерира това нещо. В смисъл, защо го правите, защо се мъчите да бъдете като да подражават на западния менталитет? Те са хората толкова години по-напред от нас, ние и да бягаме срещу тях не може да ги стигнем. Той тръгнал нашия да открива, разбираш ли, топлата вода, като ми се облякал с някакви реплики там на някакви изпълнители или примерно, че има телефона същия, какъвто го имат там някакви холивудски звезди. Това нищо не тъп прави човек, това нищо не нещо, това е празна работа, много са дразня човек, много са дразня, защото сме тъпо общество. Не ги прави тия работи вече, бе! И после как да стане? Няма как да стане с iPhone, за коди то с iPhone. Ще ходиш там в кенефа, нали, в двора да се светиш в тоалетната, къде е какво ще е, или през нощта ще отидеш с телефончето с iPhone и пак ще си включиш светкавицата, защото нямаш, разбираш ли, лампичка на хладилника, който е раховец от 72 година и ще отвориш такъв, ще светиш и какво ще видиш? Само пажна в хладилника ти и в кутията за хляб ще видиш някакъв гранясал хляб, който е от 2 седмици, защото няма ти пари да се вържиш обувките. Ама иначе с iPhone и там на ваучерите такива си презваняват и така. Не ги прави тия работи, чуш какво ти говоря? Аз също съм на ваучер, между другото. Да, и телефона ми се зарежда. Имам някакъв смартфон, но съвсем не е нещо, кой знае какво. Но съм на ваучер, мен не ме е страх. Даже вижте. Това е до мен. Вижте в момента какво имам. Имам 4 факани лева в портмонето си. И въобще не ме е срам, въобще не ме е срам. Ето ги 4 лева и някакви стотинки. И защо да ме е срам? При положение, че ако се направя сметката с тези 4 лева, ще мога спокойно да си изкарам 2-3 дни, ако щеш. Защото повечето българи, даже бедните хора живеят и с толкова пари по цяла седмица. Ама ви хал хабер снявате, защото майка и баща ви нариват пари в тъпите губа и гуши ви изобщо не оценявате нищо. Да, и няма как да стане човек. Това е България. Бедни и богати. И то богатите са толкова богати, колкото едно средностатистическо семейство в западните държави. И това не се давате сметка. И тук са бити в гърдите, че сте най-големите. И примерно майките и бащати, естествено. Всичко човек опира до майките и бащати, в крайна сметка. Като ще отидеш на почивка там на Бахами, не знам си какво. Ще си правиш някакви снимки, се отбелязваш и това, пак майката и баща тук са блъскали, са потили, не знам си какво. И ти вече най-важното ти е да се отбележиш, ти си бил еди си къде там, Бурж Калифа, не знам си кога, факел, че пълна простотия, празна работа, празни хора сте, няма да е. Аз никого не ангажирам с нея, просто мен ми е много болно за това нещо и същата работа, и сега с тези избори, кметове, не знам си какво, пълна шитня човек, пак същия хуй ще едим всичките, извинявам се за неценност за език, но пак ще едим същия хуй. Това няма да се разпространям повече, да съм супер напалил. Аре, престанете, моля ви, вие няма да престанете, защото сте кухи лейки.
че поне тия, които имат, нали, така малко в главата с някакво силово вещество, нали, сетете се, че имате майка и баща, така, не дейте да парадирате с нещо, което не е ваше. Точка. Лека.